Как да създадем диаграма въз основа на тази таблица, която вече създадахме. Ще си върна дисплея на 100%, така че да има малко място и за диаграмата. Отивам на Insert и диаграмите се намират тук в това поле, както и тук. Искам да създам просто диаграма. Тук имам няколко извадени избора за тази цел. Стандартна 2D или 3D диаграма. Диаграма, която изглежда по такъв начин с хоризонтални барове. Пивот таблица. Тук имаме диаграма тип I. Подобен тип диаграма. Тук имаме линейна, колона диаграма и така нататък. Всички тези неща са извадени от този бутон тук. Когато кликна там, в първия момент може да ви даде грешка, тъй като ако позиционирам курсора на празно място и кликна тук, ще ми излезе грешка, че не може да създаде таблица, защото няма данни. И затова, за да си направя тази таблица, просто ще маркирам това, което искам да се включва в диаграмата. Отивам тук и тук съответно може да разгледате какви точно стилове диаграма може да изберете и да си харесате някои от тях. Тук ви се предлагат определени чипове. Когато изберете All Charts, ще имате възможност да изберете повече диаграми. За сега ще затворя това поле и ще си избера стандартната диаграма, тук 2D, която е също най-често използваната като тип диаграма. Когато кликна върху празно поле и когато ми се появи този курсор за движение на обекти, просто мога да кликна върху диаграмата и да си я преместя някъде, така че да виждам тук, където е информацията. При създаване на диаграма тук ни се отвориха две допълнителни тапчета, които може да настроим начина, по който изглежда. Като примерно от дизайн, може да си изберете конкретен стил. Всичко относно външността на диаграмата. От тук от цветовете може да си изберете конкретен цвят. Тук също може да си промените заглавието. Ако кликнете два пъти върху заглавието, тук мога да си напиша месечен бюджет. Да позиционирам заглавието където пожелая. Тук в зависимост от вашата версия на Excel, на Office пакета, тук може да липсват тези бутони. Ще си увелича малко таблицата и ще я преместя. Виждате как се избиха тези суми, които съм написала тук едно върху друго и не се разчита много добре. Затова от Quick Layout в таба Design мога да си променя начинът, по който да се визуализира тази диаграма. Примерно по този начин тези суми вече не са наблъскани така отгоре. Виждаме, месеците са изведени в дясно, сумите са в ляво. Тук имаме директно цялата таблица, откъдето се взема информацията, цялата селекция, импортирана в диаграмата отдолу като информация. Ще избера за сега този вид, така че е малко по-изчистен вариант. Тук съм написала 2 н, селектирам си заглавието, кликам два пъти отгоре и просто си променям името. Тук от формат може да форматирате всичко свързано с визуализацията на таблицата, с цветове, рамки, шрифт и подобни неща. Може да си промените, примерно самия текст, да промените стила и шрифта на текста, да сложите рамки, да премахнете рамки, да добавите дадени форми и така нататък. Така виждате, че в моята диаграма се съдържат, освен сумите и тези редове тук, електричество, вода, кола и така нататък, плюс общо. Тези черти доста ме дразнят и те са доста по-големи от останалите. Те всъщност не пасват тук, защото трябваше да сравнявам само сумите, които използвам, а не накрая общите суми. За този ред мога да си направя отделна диаграма и да сравня по месеци, в кой месец имам най-големи разходи, в кой имам по-малки. Така че на практика тази сума тук общо не пасва. И какво да правим, ако
искам да премахна дадена част от диаграмата или пък да се добавя нова. Селектирам диаграмата, отивам в дизайн и тук избирам Select Data. От този прозорец може да правите подобни промени, като премахнете част от информацията или съответно да добавите. Виждате тук, автоматично се селектира мястото, откъдето взех тези данни за направата на диаграмата, е тази селекция тук. Единият вариант е просто да си променя селекцията, да изтрия и да си създам нова. Ще използвам всички разходи без накрая редът с общо и натискам OK. И виждате, че тук нещата се промениха. Колоната с общо изчезна. Връщам се обратно в Select Data и когато скролирам тези опции надолу, виждате тук месеците, за които се отнася и тук съответно какво е включено в тази селекция. Ако ситуацията беше както преди малко, с старата селекция, пак ще се избера. Скролирам надолу и виждате, тук имам чек бутон с графата общо. Нека да натисна OK. Тези колони се появиха. Отново отивам в Select Data. Скролвам надолу и тук премахвам чекчето от общо. И натискам OK. И виждате, че по този начин също се промени диаграмата и тази графа, последната изчезна. Ако искам да променя цвета на някоя форма, просто кликам върху нея. Отивам в формат и тук от Shape Fill мога да си променя цветът на това, което съм селектирала. По същия начин може да променим и самия текст, както преди малко въведах заглавието на нашия бюджет. Ако примерно искам да променя този текст тук отдолу, просто селектирам този обект, отивам на Home и съответно тук искам да си премахна форматирането, да не е Bold. Тук искам да променя цвета. Примерно избирам този цвят. Тук също мога да добавя и фон на самият текст, което в момента няма да правя. Заглавието, тъй като аз си го написах на ръка, обаче ако по някаква причина тук променим нашето заглавие, това тук в таблицата няма да се промени. И както виждате, това тук е написано с малка буква, това тук с голяма, така че може да се каже, че тези двете не са еднакви. Как да направя така, че когато променя заглавието от самата таблица, това да рефлектира и върху диаграмата? Просто си селектирам текста върху диаграмата, отивам тук във формула бар и създавам формула равно и кликам тук върху съответната клетка, натискам Enter. И виждате, че автоматично заглавието на диаграмата се промени с това, което сме написали в самата таблица. Ако тук си добавя нещо, 2020 до 2021, натискам Enter, а заглавието се промени отново. Така, ако имате някакви големи таблици от информация, това ще ви бъде много полезно. Заглавието да се променя автоматично, тъй като ако се направят някакви промени в таблицата, те няма да бъдат отразени накрая в диаграмата. Това би предизвикало грешки, тъй като самата информация, която вече селектирахме и е включена в диаграмата, тя винаги при промяна би се променила по същия начин. Примерно ако тук сложа за вода, да речем 1000 лева, вижте, че това се променя автоматично. Връщам го обратно с Ctrl-Z. Тествайте това с вашата диаграма, променете цветовете, променете шрифта, добавете или изтрийте ред или колона, която да бъде отразена в диаграмата.